Здравейте хора! Аз съм Мариан. И днес аз се кефя, защото мисля да почна нова поредица на Minecraft Survival. Надявам се да ви хареса това, което правя, защото аз не съм много сигурен, че каналът ми вече е много хубав и че трябва да се чувства. Просто аз си оправя така за кеф и хората, които ме гледат, на тях мога примерно да... Но така, сега за това. И да ползвам един сервер, която е епизод 1. Не знам сега как се казва, защото ако се случи. И нека да видим нашия генериран свят. Така, сега чакаме да видим какво ще генерира. И аз ще в този, нали, в тази поредица мисля, че смисъл, нашата главна цел е да убием дракона и когато го убием, ще свърши сезона, но мисля така да го направим. 10 епизода, сезон 1. Или 20 епизода, сезон 1. Хубаво. Много лагва. Ще пасат на 50 пия. В принцип ме върви с 50. Както и да е. Ще го такова. Ще залага. Ще го правят на стойките. И 50. Ще го правя след клипа или просто сам се занимава да такова. Сега съм тъплак. Извинете. Сега шупам много спокойно. Това на едното беше на майка за тези, които не знаят. 1.0.0.7, това на едното беше. Няма друга версия. Сега го изгадя по-добре. Чанковете трябва да ни лава. На колко чанка? На 4 чанка достатъчно е. На 4 чанка. Добре, на 4 чанка е по-добре. Пак ще лава, но ще е по-добре. Леките дропа на долу раза. Така. What the fuck? Вау! Хора, това не го знаех. Това много яко е. Човек, много яко. Това е много яко. Аз не съм запознат с... Не съм запознат и сега наистина много ще е трудно. Или аз поне нещо бавнах от настройките. Не знам. Там де беше класик, обаче както и да е, така изглежда да би по-яко. Бе, както и да е. Това е малко тъпо. Ще намерим място, където да почнем нашия сервер. Така, мисля, че е нужно да направим това, защото лично не харесвам такъв байо. Ще е хубаво да намерим някакво хубаво местенце, където да се населим. Така, в началото ще бъдем в такава пещера, тия дупките. Къщата във втория епизод най-вероятно. Значи
Не обещавам, но може във втори епизод или трети, в трети 100%, във втори, не обещавам, да направим къща. Знам за мене, аз ако ме питате, в момента, виж сега, видях едно много хубаво место. Ай сега така. Значи, това място тук, мисля да го направя като за начало. Обаче, оставме дали... Не, страхме. Бягай, скелета ма оцели. Ма въпреки, че не го видях. Къде е този скелет? Добре, значи... Къде? Аз чух дали да направя лодка, всъщност. Тука... Лично това не знам дали е земя въобще, защото ако е земя, за съм трамвай. Но... Ужас! Ще хвърлим дърво. Добре, така е по-добре мисля. Добре, сега ще поставим това и ще направим. С тези точки ще направим кикичка. Много е труден новия контрол над това. Малаче, тя ще ги разделя. Мах направо да се... Така, готово. Вече пише атак damage. Моджанг са погрижили. Хубавото на новия апдейт е много готин. Ако искате, мога да сложа линк за играта, но това ще стане ако вие искате. Но не знам, пишете в коментарите дали да сложа линк за играта. По всяко време мога да сложа линк, това не ми е проблем. По всяко време мога да сложа линк, така че... Нека да го чупим и да продължим към съществото на епизода. Така, като за начало... Само като видях тук на дървета кой ще правя. Но има... Така, значи... Ой, вовце. Значи тук ще настанем. Следващия епизода. Не ми от това, че е дълъг епизод. Той дори не е дълъг момента. Просто хора разбирате, няма материя. И просто нещо. Но ще се радвам, ако оставите по един лайк. Ако този клип събере 50 показвания, а най-малко 20. Ако съберем най-малко 20, ще направя един епизод, където покажа моят личен свят, където стои мой град. А пък, ако има над 50, ако искате, ще играя с някой от вас. Само трябва да си кажете име. Ще цъкаме в един свят. Но не съм сигурен, че събера 50 абоната. И аз пак и 50 абоната. 50 показвания. Не съм сигурен. И просто това е. Не съм толкова много ми е труден контрола. Моля ви са, ако знаете как да го направя, това не е сега. Направя печка.
Похудам това така, бе. Чакай, така похудам това. Тая печка е готова. Сега врата. Стига, бе. Пак. Това вече става добре. Инвентар ми е много. Хубаво. Но съм зле. Окей! Всичко е окей. Добре. Сега мисля да се направя меч. Топли водата. И да приключвам. Защото лошо става за мене. Така. Така ли го? Окей! Ето так деймидж. Това е много cool. Хе-хе-хе. За разлика от това, която е две. Къде да е овца? Че не ми... Преди малко беше там... А сега няма. И... Какво да кажа? Мисля, че е добре. Не знам как ще късне оцелянието. Extreme Survival, защото... В този Survival ще правим екстрем неща. Като примерно е това. Добре. И Survival ще се казва Extreme Survival. Хубаво да много ви харесва клипа. Не забравяйте да се абонирате. Да дадете палче. И както ви казах, 30 показвания. Ще разгледам след където аз се правя града. Ако имаме над 50, ще играя с хора. Така, не забравяйте да дадете палче и до скоро.